Аврасия Хоспитал даряват здравословни, икономични и квалифицирани решения. Болницата Аврасия Хоспитал е основана 1999 година. Като от основите се е проектирана като болнична сграда, която и до ден днешен продължава със здравните си услуги в квартал Зейтинбурн, Истанбул. Здравното заведение е основано на 16 000 квадратни метра затворено помещение, като в сградата се намират 120 болнични легла, 6 пълно оборудвани хирургични операционни зали, 4 реанимационни отделения, които са хирургични реанимации, кардиологична реанимация, неонатологична реанимация и обща реанимация. Като в сградата се намира и онкологичен център. В образната диагностика, освен общо приетите апаратури, разполагаме с магнитен резонанс, компютър томограф с 128 разделителна способност, който е с възможност за образна ангиография. Болницата разполага с 4200 квадратни метра затворен и 1000 квадратни метра открит автопаркинг. В здравното ни заведение се намират специалисти по всички специалности, като специалистите, освен работното си време, са на разположение 24 часа и са на дежурства. Всичките ни здравни услуги в основата си принадлежат на правата на пациентите и удовлетворението на болните и близките им. Аврасия Хоспитал през всичките тези години е наградена с много престижни награди, между които се намира и международната награда ISO 9001. Първоначалната ни управленческа цел и политика е да разполагам със съвременни и спешни възможности, като специализираните ни кадри даряват здравословни, икономични и квалифицирани решения.